платиш за поредния AI инструмент, изгледай това видео до край. Повечето малки бизнеси не губят пари от AI, губят от инструменти, които купуват и после никога не използват. Виждам го в моя AI бизнес клуб. Има хора, които плащат, а после разбират, че не им върши работа. Затова, следващия път, преди да платиш 1 евро, задай си следните 3 въпроса. Първо, какъв един проблем решава този инструмент? Не ще ми помага с бизнеса, а конкретно. Ще пише имейли, ще обработва видеа, ще автоматизира някаква конкретна задача. Ако искаш проучване, Perplexity. Ако работиш с твои документи, Notebook LM. Ако правиш дизайн, Canva AI. Различни задачи, различни инструменти. 2. Ще ти спести ли часове, които можеш да измериш? Ако не можеш да кажеш, това ще ми спести 5 часа седмично или ще ми намали разходите по изпълнението на конкретна задача, не го купувай изобщо. 3. Можеш ли да му повериш данните, с които ще работи? Ако ще качваш договори, клиентски файлове, финансови данни, вътрешни документи или друга чувствителна информация, увери се, че знаеш къде отиват данните и кой има достъп до тях. Ако отговорът ти е не на един от въпросите, тогава инструментът със сигурност не си струва. Свали безплатния AI инструментариум за 2026 от линка в профила ми. Казвам ти точно кой инструмент за какво можеш да използваш в бизнеса си и за какво е най-добър.